Y a que Jimmy, oh, blanche le bien l'eau, pour des idées, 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 des Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота следобед, аз съм Райна Манджукова. И ми е изключително приятно да ви приветствам във вашите домове пред екраните на национална телевизия СКАТ с предаването Облаче ли бяло. Искрено се надявам вашето любимо предаване. Миналата събота с вас говорихме с нещо изключително важно. Говорихме за българските деца в чужбина. Говорихме за българските деца в чужбина като една инвестиция в бъдещето на България. Говорихме за трите събития, които бяха организирани в София, свързани именно с българските деца в чужбина и най-вече с българските училища в чужбина. Моите гости Боян Кулов, председател на Асоциацията на българските училища в чужбина и госпожа доктор Ирина Владикова, директор на българско училище в Виена, разказаха, споделиха с вас, моите зрители, за най-съществената инициатива в това отношение по този въпрос, с най-същественото мероприятие, ако мога така да го нарека, макар че знае, че много от вас не обичат тази дума, а именно Националната конференция Българското училище в чужбина и новата държавна политика за българите в чужбина. Припомням го това за тези, които не гледаха нашето предаване миналата събота, защото още тогава ви казах, че темата е важна и не успяхме да си довършим разговор на тази тема. Затова днес ще го продължим и отново мой гост е госпожа Ирина Владикова. Винаги се бъркам с това госпожа доктор Ирина Владикова. Всъщност познаваме се, ще си говорим отново на ти, разбира се. Предлагам ти преди да продължим разговора за тези събития, за това, което случи миналата седмица, да пуснем на нашите зрители да видят отзивите на учителите, които участваха в тази конференцията. И да чуем техните отзиви, които аз записах на следващия ден. Уважаеми зрители, когато така впечатленията вече бяха малко поулегнали, нарочно го направих. Ние миналата събота с вас приключихме разговора с това какво ще се случи след като отшумят емоциите, какво ще остане. И затова реших да попитам няколко учители от чужбина какво е тяхното впечатление за конференцията на следващия ден. Моля, колеги, да пусни материала. Аз като добра ученичка на плана... Изключително съм доволна, че бях поканена на конференцията, която се стоя в Народното събрание. За мен това беше конференция на много високо ниво. На мнение съм, че нещата, които се обсъдиха там, проблемите, възгледите и намеренията на хората, събрани от много държави от целия свят, ще повлияят положително на развитието на училищната система извън България. Много се надявам, виждам всички са ентусиазирани, аз също така. Тоест много се надявам с нашия ентусиазъм и с помощта на Министерството и Агенцията за българите в чужбина да успеем да направим необходимите промени в системата и да се радваме на положителни резултати. Смятам, че е изключително важно да се осъществяват такива събития, при които се срещат всички тези, които милеят за българското, за България и живеят зад границите на родината ни. Наистина такива хора има много и това е и показва големия форум и широката дискусия, която се отвори на това събитие. Бих искала да кажа, че освен учители и създатели на български училища, много добре би било
за в бъдеще да бъдат канени и малцинствени организации и представители на такива, училищни настоятелства, техните председатели, които да изразят становището на родителите, които подкрепят и активно съдействат за функционирането на тези училища зад граница. Нека знаем и нека бъдем наясно, че български училища зад границата на България могат да съществуват тогава, когато има една активна родителска общност с гражданска позиция, която желае децата им да се обучават на български език в българско училище. За първи път влизам в Народното събрание и в тази зала Изток. Бях безкрайно изненадана от нивото на организация, нивото на държавни мъже, които присъстваха, и темите. Все едно, че се намираме в ООН. Такова чувство изпитах. Всичко беше подготвено предварително, може би с много труд и с много усилия, но абсолютно професионално. И се радвам, че присъствах на този форум. Надявам се държавата да спази обещанието си, нали, в името на председателя на парламента, господин Пирински. От министерството имаше заместник министър, въпреки че ние очаквахме министър Даниел Вълчев, но останалите ангажирани от Народното събрание направиха максималното. Очаквам наистина държавните политици да спазят обещанията си и тази нова програма, за която говорим от месец май, наистина да започне да действа. За нас, българските учители в чужбина, днешния ден е особено вълнуващ и радостен. Даже бих казала и исторически. Аз съм от 25 години в българското училище в Москва и за пръв път от такава висока трибуна ние имаме възможност да поставим нашите проблеми. И затова съм особено признателна и благодарна на Асоциацията на българските училища в чужбина, че организира такава конференция в Народното събрание под патронажа на председателя на нашия парламент, господин Пирински. И ние така като литератор винаги търсим някакви символи. И за мен това беше един много дълбок такъв символ, че ние се намирахме в една сграда, на чиято фасада е написано «Съединението прави силата». И вчера ние, българските учители, действително се почувствахме обединени и се чувствахме по-силни, и у мен така се породи една вътрешна увереност, че това не беше само, това не е един формален акт. А това действително е едно събитие, което ще даде своите резултати. За това, защото в рамките на тази нова вече политика за българите в чужбина, смятам, че ние имаме, нали, своето място и имаме много високи такива задължения, които ние сме готови да изпълним, разбира се, с помощта на държавата, с помощта на обществените организации, при една добра координация на всички усилия. Изключително съм доволна от конференцията. Мисля, че ще се постигне много добър резултат за всички български училища, които се намират зад граница. И предполагам, че от сега нататък всички българи, които живеят в България и в чужбина, ще се обединят. И това ще бъде най-доброто решение за училищата, за учителите, за учениците, които учат зад граница, да получат едно отлично образование по български език и за в бъдеще да се реализират в България при възможност. Според мен беше много ползотворно, и то за първи път, защото отдавна повдигаме някои въпроси, свързани с българските училища в чужбина, но този път виждаме, че конкретни отговори имахме на доста въпроси, плюс това имахме вниманието на господин Пирински. Беше удоволствие да влеземе и в парламента, така да се почувстваме наистина българи и добре приети. Имаше интересни изказвания, интересно се проведе, бързо, добре организирано. Аз лично съм много доволна от мероприятието. Смятате ли, че ще има резултат за в бъдеще?
Искрено се надявам, защото виждам колко хора работят. Затова и наистина имат желание да работят. Този път може би има и малко конкуренция от различни страни, от различните организации, но точно за това, защото това е нещо положително. Всеки иска да покаже, че може да постигне нещо и смятам, че наистина този път ще има някакъв резултат. Добър ден! Приятно ми е, че се намирам на територията на България. Най-вече искам да приветствам всички колеги, участници в нашата дискусия, в нашата конференция тази днес. Оценката. Казаха се много съществени, конкретни, зададоха се въпроси. Предложение също към правителството, към Министерството на образованието, които за нас са ежедневни въпроси просто. Ежедневно ние се чудим по какъв начин да разработим, да поднесем тази информация на тези деца, по какъв начин да запазим нашия български език зад граница, нашите традиции, нашата култура, нашия бит, празниците ни. Мога да ви кажа, че един 3 март, един 24 май, един Ботев и Вазов на територията на една чужда страна струват колкото милиони мигове в нашия живот. Аз първо на първо се радвам, че успях да се запозная с всички колеги от чужбина, които присъстват. Радвам се, че най-сетне правителството и всички организации и институции, свързани с нашето обучение, с нашата култура в чужбина, са се заинтересували за нас. Срещата е наистина организирана на едно много високо ниво. Много добре мога да похваля организаторите, защото за първи път се вижда една координация между Асоциацията на българските училища в чужбина и нашето правителство. Самия факт, че се намираме в нашият парламент под егидата на председателя на Народното събрание, е вече една надежда за всички нас, че нашия глас ще бъде чут. Защото имаме през всички тези години в работата с учениците в училищата в чужбина, имаме доста проблеми и някак си се чувстваше, че няма никаква помощ от страна на правителството, защото ние работиме с много бедна материална база. Сами си ги правиме учебниците, тетрадки, правиме на ксерокопия. Затова наистина днешната среща ми дава една надежда, че може би нещата вече ще тръгнат. И съм много благодарна на тази асоциация на българските училища в чужбина, че успяха да организират тази среща, да е в Народното събрание, да е там, където ние да се чувстваме част от българите и българската нация, а не да бъдем изолирани като българите в чужбина, защото нищо, че живееме там, ние сме българи и нашите деца са българи и дали имат български или не паспорт е отделен въпрос, но те ще отраснат с това българско самосъзнание, което получават не само в семейството, но в тези училища, в които даже смея да кажа, учиме по-чист български език, който тук вече забелязвам, че другите деца използват толкова много чуждици, че за нас е малко интересно всяка година, когато идваме, жаргона да е различен, децата да говорят на друг език. А ние наистина четеме нашите читанки, учиме по нашите буквари, обясняваме на децата от български на български какво е стобор, какво е стряха. Така че тази среща днеска ми дава една надежда, че просто има едно бъдеще и че тази концепция, за която днеска се говори, за българите в чужбина, за българските училища в чужбина, правителството най-сетне ще я постави в действие и може би ще се получат някакво разрешение на нещата. Кристина, без да иска, каза нещо, което аз повтарям във всяко едно предаване, че крайно време е да престанем да се делим на българи в България и българи в чужбина. Трябва да правим така, че и проблемите и тяхното разрешение да вървят успоредно. Сега вече ти казвам добре дошла, защото не ти дадох думата преди материала. За теб беше ново това, което видя сега. Не го беше видяла този материал предварително. Какво е мнението ти? Най-вече като организатор на тази среща. Ами първо удовлетворение, че действително това, което успяхме да направим за много кратко време, а именно организацията на конференцията, имайте предвид, че тя беше организирана от чужбина. Т.е. всеки един от нас, намирайки се на своето работно място или в дома си, открадваше часове, да не кажа от нощите, за да може всичко да се координира. Благодарение, разбира се, на твоето присъствие тук в България. И на Боян. И на Силвия. Така че благодаря на всички, но беше действително много усилен труд. И затова особено съм щастлива, че колегите оценяват този труд.
видяха какво направихме, защото предишните години тези кръгли маси действително бяха така. Събирахме се, кой е успял, кой е научил, кой не е научил. Всеки успя за кратко време да си каже мъката, проблемите и до тук стигахме. Не случайно миналата година даже казаха, ами ние няма да правим трета кръгла маса, това е говорилня, вие само проблеми поставяте от тези кръгли маси, няма никаква полза. Да, действително нямаше никаква полза, защото казвахме си проблемите, някои неща ни обещаваха, в това число и безплатни учебници, но резултата беше нула. Но ползата нула. Все пак от тези първите кръгли маси беше, че вие се запознахте и че това се консолидирахте. Това беше единственото положително, да. Още на първата кръгла маса се създадаха първите контакти, на втората вече се утвърдиха и тогава видяхме, че всеки един от нас се сблъсква с почти едни и същи проблеми, чука и на едни и същи врати, получава едни и същи отговори и не получава нищо. Тогава се роди идеята, че трябва да се обединим. Един като чука на една врата е лесно да бъде залъган, но когато сме много, тогава нещата са по-други. И всъщност това, което се случи, вече е едно доказателство, че е наистина така. Така е. Че има резултат и има полза. И това вече не си го говорим ние с теб или с Боян, защото сме го правили, а това оказват хора, които поканихме и които дойдоха. Впрочем, в разговорите си с тези хора и този ден и следващия, какво ти е впечатлението? Дали те биха се включили в работа на нашата асоциация? Дали биха включили така и своя опит и своите познания към това, което ние вече притежаваме? На тази среща, особено щастливото стечение на обстоятелствата, беше, действително дойдоха много представители от най-различни училища по света, което не прави нещата само затворени в някакъв кръг, определен от представители на едни и същи. В което, впрочем, бяхме обвинени по едно време, да, че сме се капсулирали пет училища. В никакъв случай, значи, асоциацията е съвсем отворена. Това не включва държавите само в Европа, не включва само отделни училища в Америка. Напротив, тази година дойдоха представители и от Китай, и от Австралия, и от Дубай, и от Кувейт. Тоест, държави, за които едва ли някой, даже тук в България, би помислил, че може би там са създадени такива училища. Да не говорим за традиционните големи училища в Бесарабия, в Молдова, в Украина. И тази конференция помогна ние да се видим кои сме, дори с някои от колегите чрез имейли да сме контактували, но друго е когато имаме личния контакт. И наше кое беше най-очудващото? Запознавайки се с хората, лично аз за мене установих, че всички много си приличаме. Някак си тази емоционална нотка, която всеки от нас носи, този ентусиазъм, дори идеализъм бих казала, който ни е така дал... Изповядваме. Да, ни е дал този тласък да се захванем с това нелеко начинание, създаването на българско училище в чужбина, което никак не е лесно, защото нямаш никого зад гърба си. И в началото, когато се породи такава една идея, едва ли много съмишленици ще намерите, всички казват, аз толкова възможно видях да направя моето училище, сега пък ще се занимавам да. С... И това е и следващата крачка на асоциацията и на хората, които се запознахме, да помагаме на тези, които те първа ще откриват, защото има места, в които има належаща нужда такова българско училище да бъде открито. Говоря за голямата имиграция в Испания, там са започнали, говоря за Гърция, не всички проблеми там са решени. Това са много големи, компактни български общности. Защо пък и не една Турция, в която също има наши съграждани и в която все още няма българско училище. Да, така е. Една наша колежка вече постави този въпрос в една Албания. Така че има все още бели петна, където българското училище не е представено. И ето, това е нашата амбиция, да помогнем на държавата, да помогнем и на ентусиастите там, които съм сигурна, че има, да се продължи тази традиция и действително да се обхвани
Целият свят, всички тези жълти петънца, които са зад нас, да има и български училища. Да се изучава български език. Да. Всъщност, мен ми се искаше днеска малко повече да поговорим и за твоето училище, за училище, което ти създаде, в което си директор. И ти предлагам като преход към него да видим и интервютата с няколко дечица. Всъщност, нали всичко това го правим в името на децата. Да. Затова да видим дечицата, които участваха в детските конкурси тази година. Да видим какво казаха те пред нашата камера за България и за своето участие в детските конкурси. Каква мечтаеш да бъде България? Каква искаш да я видиш? Искам да я видя както е един голям. Как си я представиш, като си в Лондон и като си мечтаеш за България, как си я представиш? Каква я виждаш така? Виждам я с къща и с трева и с слънце и с облаци. И с какво? Облаци. Облаци. А слънце има ли? Да. Много, нали? Да. Къде най-обичаш да ходиш, когато си в България? На морето или на планината? На морето. На морето? Да. Къде ходиш на почивка в България на морето най-често? На Черно море. На Черно море. Добре. А на колко си години? 7. И ходиш в българско училище? Да. Защо? Харесва ли ти да ходиш в българско училище? Да. Какво правите там? Учиме. Трудно ли ти е в училище или не много? Трудно малко. Трудно ти е, добре. Ама не е много лошо, нали? Хубаво е да идваш на училище. Да. Сме ли да кажеш друго? Ето там снимаш си. Да. Ученението, приликата между България и страната, дето живееш. А защо реши да участваш в конкурса? Ами, мисля, че е интересно да изкажеш мнението си, да кажеш нещо за приликата. И интересно е да пишеш. Интересно. А обичаш ли да идваш в България? Да, почти всяко лято идвам. Обичам, да. Разкажи какво правиш, като идваш в България? Ами, аз идвам да гледам роднините си, отивам някъде по забележителности и така нататък. А какво най-много харесваш в България? Ами, харесвам България така, както си е, и всичките и забележителности, как изглежда и хората вътре. Би ли искала някога да живееш в България? Ами, да. Да. Да, искам. А с какво участва в конкурса? С есе или с рисунка? С рисунка. И каква е България в твоите мечти? Ами, една красива родина. Една красива държава. Често ли идваш в България? Да. Какво най-много харесваш в България? Ами, планините, зелената, дърветата, това. А би ли искала някога да живееш в България? Да, много. Александър. Александър. На колко години си? На колко години си? 5. Да, за рисунка. С рисунка ли участва в конкурса? Да. Какво нарисува? Карамел. Риби. Риби. Море. Море. Това ли е България, която виждаш, когато си мечтаеш за нея? Да. Да. А обичаш ли да идваш в България? Да. Какво най-много ти харесва, когато идваш в България? Морето. Морето. И планината. Да. Браво. И то за втори път, за второ път не печели. Така,
Много се радвам. Колкото пъти ги гледах, толкова пъти им се радвах и сега пак. Сега да поговорим за... Всъщност, от твоето училище участваха ли деца в конкурса? Да. Ама май по-големи бяха. Аз ги видях така, мярнах и ни бая батковци бяха. Да. За сега все още... Макар, че участвах и по-малки, но слаби произведения. По-големите се представиха тази година по-силно. Ние тази година много силно се представихме на литературния конкурс. Макар, че имаме и втора награда и на рисунка. Конкурса за рисунка България в моите мечти. На литературния конкурс имаме втора награда за горната група, трета награда и една поощрителна награда, което особено ни радва, защото този и двата конкурса всъщност, това е нашето представяне пред България. Аз вече мисля, че го казах. Едно доказателство, че не има, че работим, че децата имат тези умения да пишат на майчин език. Сега вече да, време е да разкажем за училището малко по-подробно. Кога е основано, как се случи това, на кого му хрумна идеята, кой те подкрепи и така. И тук държа едно уточнение. Аз самата не съм от организаторите на това училище. То се създава началото на 90... края на 91-а, началото на 92-а. Официалните документи, които са подадени в Виенската община са от 92-а. Аз постъпих есента на 92-а като подавател. Училището е създадено напълно по-възрожденски. Аз вчера това го казах и по радиото. Виена винаги е имало държавно училище. Това ще да попитам. То беше... Това е място, където е имало държавно училище. Да, имало е държавно училище, където всичко е било финансирано от държавата, семействата на преподавателите също, като командировани, живели са в комплекса. Както са сега училищата в Виена, Братислава и Будапеща. С командировани преподаватели, да. Така е било, но 89-та година промените налагат и цялостното отношение към тези форми на обучение. Закрива се училището. И тогава от местните хора, които живеят от дълги години във Виена, знаете, че Виена има голяма българска емиграция, се събират и родители се и решават, че не могат да лишат децата от правото им да изучават майчиния език. И се сформира едно дружество, която цел е именно преподаването на майчиния език, българската литература, българска история и българска география. Началото е трудно, защото не е нужен само ентусиазъм, нужни са и средства, такива няма. Затова и в началото учителите са били и постъпихме по-късно и аз с съвсем символични заплащания. Имаше и моменти, в които нямаше и такива заплащания. Занятията се провеждаха в една закусвалня на един хотел в центъра на Виена, която зала наемахме за 2 часа, точно като в килийните училища. В единия ъгъл децата от първи до четвърти клас, в другия ъгъл децата... И колко учители им преподават? Трима учители. В едно помещение. В едно помещение и един папагал. Аз го наричам този период, периода на папагала, защото се надвиквахме с него и накрая като не е досъше много... Говориш за истински папагал. Истински папагал. Трима учители един папагал. Да. Мятахме му една покривка, за да млъкне, за да можем поне ни да се чуем какво говориме. Така беше. Оттам тръгнаха и борбите ни, защото във Виена най-скъпото нещо е наймите, които са площа, която е. И целта на нашето дружество беше да дадем възможност на всички деца, които желаят да изучават български език, майчиния си език, да могат да го изучават, да не бъдат финансови пречки, които да не могат, които да не им позволяват да посещават тези занятия. И оттам тръгнаха нашите ходения по мъките. Започнахме с 7 деца. На следващия семестър вече станаха 15. Смени се посланника на Република България. Дойде един много разбран, за съжаление вече покойник, посланник Сребрев. И той каза, вижте какво, на моя отговорност ве приютявам. Даде ни една зала. Пак бяхме всички заедно, но залата беше по-голяма, нямаше папагал. Нямаше папагал и все и пак, така, може би, не бяхте ограничени. Много
упорство и от наша страна, от страна на родителите. Всички бяха много така единни, всички бяха много задружни в тази борба. Помещенията, в които сменяхме непрекъснато, бяха обикновено в много нещастен вид, отдавна неползвани. Да не ви обяснявам какво сме изхвърляли, как сме бойдисвали, какво сме ремонтирали. Всичко с доброволния труд на родителите, всичко с парите, които всеки родител поемаше своят дял и помагаше, за да сме това, което сме днеска, 110 деца. 110 деца е днес училището в Виена. Тази година бяхме особено щастливи, имахме толкова много първолаци, че се наложи да отворим втори, първи клас. Две паралелки първолаци имахте, да, тази, да. Всъщност. Това означава, че до година имате две паралелки, втори клас и така нататък. Надявам се и първи пак да бъде с две паралелки. Вече имаме и по-големи амбиции. Искаме да открием тази есен и предучилищна група. Иначе вие вече имате пълна натовареност, или не знам как точно се казва. От първи до 12 клас, да, си имате класове. Класове, да. От първи до 12 клас, които се изучават съответно български език и литература. Изучава се история на България и география на България. Класовете, които тези предмети се изучават и в България. А от кога сте лицензирани към Министерството на образованието? Нека да поясня отново на нашите зрители. Говорим за процедурата, която е необходима, за да бъдат признавани дипломите, свидетелства или удостоверенията, които се издават в края на учебната година, за да бъдат признати в България. Е необходимо това обучение да бъде лицензирано към Министерството на образованието и да бъде подписана, съответното свидетелство да бъде подписано от посланика на България. Това е необходимо най-вече за деца, които са временно в чужбина и които след завръщане, примерно след 5-ти клас, да могат безпрепятствено и без приравнителни изпити да продължат в съответно 6-ти клас, примерно. Та, от кога сте с този статут? С лицензирани, т.е. правото ни да издаваме удостоверение, мисля, че сме от 94-та година. Точно, тоест съвсем малко време ви е трябвало, почти веднага, за да... получихме срещнахте одобрение. Срещнахте ли подкрепата от посолство в това отношение, защото според законодателството трябва посланика да ги подписва тези удостоверения? Помощта на посолството се изразява в това, че ни осигурява помещение. Да. Това е помощта на посолството и съответно подписа на посланика, който той дава в края на учебната година. От Министерството на образованието помощта беше програми, които те ни дадаха и съответно признаването на удостоверенията, които ни издаваме за децата, които се връщат. Трябва да ви кажа, че тези удостоверения действително са много важни, може би за 20-30% от децата, които посещават нашето училище. Това са деца на временно пребиваващите в дипломатическите мисии, към ОНЕ, към различните други български представителства в Виена. Знаете, че Виена е един център, в който, да, България има значително присъствие, значително присъствие с интереси. И това увеличава броя на тези деца. Но всички останали, в общи линии, тези свидетелства са по-скоро символични, но те държат да си ги имат, държат да са заверени и очакват с нетърпение каква ще бъде оценката, кога ще ги получим. И така като наистинско училище. Но да, вие имате и още едно постижение. Това е, че българският език се признава като оценката по български език, получена в вашето училище, се признава като чужд език за Виена, така ли? За Австрия? Не точно така. Същата 94-та година беше много решаваща, защото действително пак стояхме на улицата и тогава... Как звучи само за едно училище? За едно училище, стояхме, да. Страшно. Страшно. Бяхме пред затваряне и търсейки изход от това положение, за да запазиме възможността децата да изучават български език, се обърнахме към австрийската държава. Трябва да ви кажа, че бях просто изумена, когато те ми представиха една книжка, в която беше разработена програма за изучаване на български език. Оказа се, че... На български? На български език. Оказа се, че австрийската държава отдавна е приела в своята програма изучаване на майчин език. Защото изхождат от положението, че не може да се изучава чужд език без да се освоил майчин език. Поради тази причина те са създали
тази програма, в която са застъпени като майчини почти всички групи емигрантски, които са в Австрия. И моето чудване беше особено голямо, когато разбрах, че македонския се преподава много преди българския, което да. За мен беше така особено предизвикателство. Самата аз идвам от Института за български език към БАН и съм диалектолог и съм работила по проблемите на да. Именно тези диалектологски и спорове и проблеми. Така, 94-та година се включихме в тази програма изучаване на майчин език. Тя включваше две групи, два пъти седмично, по 3 часа. Така че ние се закачихме за тази система. Тази система ни даде възможност да отдъхнем финансово, да можем да заплащаме на един от учителите. Той пое средната степен децата, които отиваха там и учеха български език и литература по тази програма и по програмата, която изисква нашето Министерство на образованието. Впоследствие успяхме да извоюваме пак едно помещение. Изобщо тази борба с помещението продължава и до ден днешен. И за това беше всъщност това е един от основните проблеми на другите училища зад граница, помещенията, защото наймите, знаете, зад граница, те и в България също са колосални. И когато си решил да правиш такова едно училище, то е напълно по възрожденски тип, ти нямаш такива материални средства, за да заплатиш ежемесечно тези огромни суми. Разбира се, особено в една столица, като ви. И аз виждам тук огромната помощ на българската държава към тези училища. Защото в момента, в който се настанихме, това беше край на 97-ма година в апартамента, в който днеска се намира българското училище. Апартамент от комплекса на посолството. На посолството. Българското училище тръгна нагоре от една почти постоянна цифра деца 40-50, станахме 70-80 и да. Както вече ви казах, 110, тази година сме. Но не това е целта. Има и училище с 20 и с 30 деца. Много ти благодаря за това, че акцентира върху този момент. Мисля, че те нямат по-други проблеми от нас. Същите са проблеми. Радостно е, разбира се, като имаме толкова много деца от една страна за нас. От друга страна си мисля, че е тъжно за България, че нашите училища се увеличават. Аз чувам тук в България, че закриват много паралелки се. И училища се закриват. Да, тъжно е. Но тук мисля, че държавата трябва да направи своите изводи и да помисли за бъдещето на тези. След като те вече са навън, значи трябва да се погрижим те да не престанат да са българи. И за това също се грижите във вашето училище, не само като им преподавате български език, литература, история и география, но и чрез различните форми на те наречената извънкласна дейност. Тази извънкласна дейност, тя се породи действително в течение на времето. Някои питат какъв е мотивацията на тези деца да в тези училища. Докато са малки, това решават родителите. Те са тези, които ги водят. Средната степен е особено важна и трудна. Това е периода, в който много бързо се забравя езика. Това е периода, в който и родителите не могат да оказват достатъчно влияние. Тук вече се намесват и родителите. Тоест, нашата задача беше да създадем такава атмосфера, която да направи училището по някакъв начин атрактивно за тези млади деца, които живеят в едно ново време и имат своите изисквания. И това породи идеята за различни форми, под които да можем да разумнозим часовете, които ние предаваме. Нашето участие на 24 май, това е нашия голям изпит, в който се явяваме пред цялата българска общност, на сцената обикновено, по стара българска традиция, бих казала. Тя не е ново явление. Естествено, малките ще кажат своите мили стихчета, песнички. Ми какво ще правим с големите? Те категорично отказваха да излизат. Ти казваш, че това не е ново, но в България това вече го няма. В България на 24 май децата просто почиват. Така ли? Не знаех. Мисля, че нещата продължават 24 май да бъде няма го празника в училище на 24 май. Ами аз мисля, че 24 май действително е най-хубавия български празник. И всеки един от нас, ако се запита какво помни от своите ученически години, да. Обикновено това са този празник. Вярно, тогава насила не караха да излизаме на манифестации, ама мисля, че пък после беше много весело. Запомнят се и се запомнят. Неща. Аз предлагам нашите зрители да видят вашия 24 май, а именно спектакъла, който представихте на българската, а и на
приятели на България публика в дома Витгенщайн тази година на 24 май. Имало едно време... Да поемем малко дъх. Той се казва... Император Дебелан Пет. Защото изяжда пет пържоли наведнъж. Повече от тях той обичал само единствената си дъщеря. Но тя не обичала нищо истинско, затова царската конюшна била напълнена с дървени кончета. Въз-въз! А в саксиите имало изкуствени цветя, които поливали с по една копа овекло. Ваше Височество! Бъжете мои! Един прекрасен момък благоволи да ви донесе прекрасен подарък. Така ли? И къде те, Ваше Височество? Скъпи татко? Остана в дворец. Но защо не заповядахте да ми го донесат тук? Ти му да го носят. Той си има крака. Подарък с крака? Умирам ти от лицето. Е подарък. Момъкът си. И глава, и ръце, и всичко. А подарък? Ох, обладнях, докато ви обясня, Ваше Височество. Дъще мое, подаръкът няма крака. Нито ръце, нито глава. Има голяма банда. Искам да си видя подарък. Ще го видите, Ваше Височество. Дъжте мое. Ей, сикичко. Господин първи министре, то да се тълнова нещо с панделката. Господин първи министре, ако няма Ваше императорско величество. Добре. Ей, тогава някой друг министър да го донесе. И другите министри ги няма, Ваше императорско величество. Добре. Нека тогава някой обикновен държавен служител да го донесе. И тях ги няма, Ваше императорско величество. Браво на тях! Браво! Ама сега кой ще ми донесе подарък? Ето ти го подаръкът, дъще. Хайде, Ваше Височество, че горя от нетърпение. Изненадата е радост на очакване, голяма. На когато изненадване е приятно. Всеки чака изненадата. Но добре дошла е само. Ако хубава е тя, а не обратно. Я. Роза! Не е просто роза, а най-прекрасната роза на света. И как ухае. Ама тя да не биде истинска. Разбира се, че е истинска. Толкова е истинска, че почти вълшебна. Цъфти веднъж на 5 години. Да, но нейното височество, принцесата, не обича истинските неща. Хайде да видим какво още има вътре. Дано и там не очаква нещо истинско. Невероятно! Безподобно! Божествено! Зами толкова прекрасен подарък в стелия на живот. Значи е истински. Не го искам. Отнеси го горате и го пусни там да си хвърчи и бее. Ваше Височество, графиньо, да вървим, че ако остана още малко, ще започне и на мен да ми харесва. Я, ето ги! И какво правят? Ами, танцуват! И танцувайки... Какво и танцувайки... И... Скъсам! И танцувайки назад! Научите ли си да вярвам? Сънувам някакъв кошмар? Какъв кошмар?
Принцесата друг мъж не си намери! Оцела се с имперския свинар! А страната ми веднага напуснете! На север ти ходи, а ти на юг! Да вървим, графиньо, докато не съм умрял от яд и от глад! Може би, защото бяхме истински, а на теб ти харесват само изкуствените неща. Може би съм се променила. Е, променила ли си се? Сигурно е много, от който ми подари розата и славят, също е бил прекрасен, но аз дори не пожелах да го видя. Ще се омъжиш ли за него, ако той дойде пак? Разбира се. Какво друго бих могла да направя, след като баща ми ме изплъти? Можеш да се омъжиш за мен? Ти си стиснат. Нищо не си ми подарил. Подаря на скалата бутийка. Как ти ще ми подариш? Аз вече ти плати за нея. 84 целувки. Ще ти ги върна. Ако искаш и повече. Искаш си онзи. Искаш си онзи, мама. Ама, ти не си истински свина? Да, но за това пък е истински принц. Но това няма никакво значение. Важното е, че е истински човек и те обича истински. Значи ти им подарих музикалната кутийка? Да, разбира се. Но няма как. Вече ми плати за нея, 84 сума. Ще ми ги върна за една, даже и повече. Хайде, после се позарете. Уважаеми дами и господа, приказката свърши. Уважаеми зрители, дори оператора се загледа в този отказ. Прави впечатление първо, че тези деца са много големи. Аз не знам в момента, не си представям някой в България, освен ако това не е театър, нали, където детето е отишло да играе на театър. Ей така в училище, толкова големи момчета и най-вече момичета да играят някакви пиеси, те, това просто тук вече не се случва. А твоите го правят с удоволствие. Еми, да. Поне така изглежда, като зрител. Мислейки как да ги привлечем и какво да им предложим е интересно, така се роди и идеята, че ни нещо под формата на театър ще правиме. Имах щастието, че две от майките бяха професионалистки. Едната хореограф, другата артистка с много талант и готовност за помощ. И така се родиха първите ни представления. Имайте предвид, че първото беше Криворазбраната цивилизация. Огромен успех. Това е много сериозно смисъл. Всичко, не е лесно да се всичко, постави. Госпожа Владикова сяда и пише и преработва, но най-вече е желанието на децата. Имайте предвид също, че когато почваме нашите репетиции, това са обикновено април-май месец, най-усилените месеци на учене. В австрийското училище това е време за контролни, време за изпити, тъй като края на май вече те трябва да са приключили с оценките си. И въпреки това децата идват събота, неделя на репетиции, където ги викаме, както ги викаме, в различни краища, зависи къде сме намерили помещение за репетиции. Нервите, когато вече са опънати до края, караме се, но също време не се и обичаме. И когато накрая на 24 май всичко е свършило... И когато се разнесат аплодисментите, да, в залата. Да, удовлетворението е голямо и децата са действително много щастливи. И това е и нашата цел с театъра. Той също не е наше откритие. Възрожденците също са работили с театър. Вчера ми беше направено това сравнение. Мисля, че това създава и този живот. Ти който... спомена, че тези същите, които сега видяхме, искат, вече мислят до година какво да. Ще се поставя. Искат и това е предизвикателство към мене, тъй като трябва да търся материал с участници, много участници. Така че да могат всички да се изявят. Момичета, тъй като момчетата нещо са ни по-малко тая година. Ще мислиме. Освен това, ти си направила, донесла се ни да покажеш един страхотен албум, в който всъщност, в който
частично, да кажем, частично, са отразени нещата, които се случват в училище Свети Кирил и Методий в Виена. Ще помоля за помощ. Значи тук в момента, уважаеми зрители, виждате края на учебната година, къде ги водиш ти в Пратера, ако не се... Традиция е при нас, при хубаво време, обикновено е, така е, край на юни, ние завършваме там училище в края на юни, последни учебен час, не се учи, а отиваме на забавление, къде е естествено в Виенския Пратер. И тук може да видите част от тези деца. Те очевидно очакват с нетърпение естествено, това. Това е един от хубавите моменти. Тук аз си харесах едни дечица в учебен процес, които са много симпатични с учебниците. Сега не можеш да ги режисираш, не можеш да ги накараш да изглеждат толкова щастливи. Просто това е изключено. Тези деца очевидно с удоволствие ходят в това училище, като, уважаеми зрители, аз отново подчертавам, че това е училище, което е допълнително. Всички тези дечица ходят на нормално австрийско училище, където учат физики, химии, математики. Тези точно не, но по-големите. И извън това време те идват да учат и в българско училище. И вижте с какво очевидно удоволствие го правят. Това отново имаме 24 май. Това е от последния. Това е последния. Да кажа, че освен театъра, естествено имаше участие и на малките. Ето това е част от ново сформената ни група. Нарекли сме Шареното чорапче, която започна от тази година да вече отделно да функционира, отделни часове да има, за да можем действително на ниво да се представяме на 24 май. Тук е, отиваме в двора на дом Витгенщайн, където има паметник на нашия, нашия патрон, светите Кирил, братия Кирил и Методий. Да. Аз работилницата за мартенички изпуснах. Това са две сравнително нови инициативи. Ето я, работилницата за мартенички. От 2-3 години. И не, ще помоля имаме, колегите да покажем. Имаме две такива работилнички. Едната е коледната, на която правиме сурвачки или играчки за хата. И втората е работилничката за мартенички, където изработваме прекрасни мартенички под пак ръководството на една от нашите майки. Изобщо без майките и родителите нищо не могат да се направи. Децата правят, раздават в своите училища, на своите австрийски приятелчета. Благодаря, и, колеги. Във Виена на 1 март може да видите по метрото и по трамвайте. Точно за това много държах много да покажем именно, мартинички. Защото мартиничката е нещо, което ни различава сред другите култури. Ирина, времето ни изтече много бързо. Надявам се, че успяхме да с тебе двете и с нещата, които успяхме да покажем, да така споделим с нашите зрители, че в Виена, в прекрасната Виена, има едно българско огнище, където учители, заедно с родители, се грижат за това огънчето на българщината да не угасне. Аз искрено ти благодаря за това, което правите всички заедно там, за това, че съгласи да го споделиш това с моите зрители, и ти предоставям възможност отново да кажеш това, което би искала да споделиш с зрителите на предаването Облаче Лебяло. Какво да ви кажа? Толкова с години вече работя в това училище. Тези деца са ми като мои деца, моите пораснаха отдавна. Чувствам ги действително като мои. И желанието ни е, дори да не го осъзнават в момента, да им дадем възможност действително да запазят своя майчен език, защото това е едно богатство, което в годините, в което те вече започнат да осъществяват своя трудов път, това богатство ще им помогне, това съм убедена. Дали ще се завърнат те в България или не, много зависи от самата България, дали ще им предостави тази възможност и тези условия, в които те изберат своята родина отново за място за живеене. Но дори и да не се завърнат, това ще останат хора, които обичат България, които ще разнасят тази обич към България по света, а това е нужно на България.
И това, което бих казала и за децата, които са тук, защото аз не правя разлика между това дали детето е българско училище за граница или българско, посещава българско училище навсякъде. Не трябва да забравяме за тяхната душевност, че това са деца, че тези 20 години ние ги лишихме от много неща. Предадахме им много фалшиви ценности, забравихме много скъпи неща, на които са ни възпитавали нашите деди. Тези деди, които запазиха нашия род. И аз мисля, че ние трябва да продължим това заедно съвместно с всички колеги, защото трябва да ви кажа, че ми е особено тъжно, когато вървя по улиците и чета под магазините на латински. На английски или на латински. Просто е обидно. Просто е обидно за нацията ни. Или чета в пресата думи, които самата аз не разбирам. Всички тези неща не са нужни на никому. Трябва да си запазим езика, защото той не прави такива, каквито сме. И ако сме нещо в Европа, в Европа сме нещо, защото сме българи, а не защото се правиме на някакви на други или на европейци. Ние не може да сме европейци, ако не сме българи. Много ти благодаря. Уважаеми зрители, както виждате, предаването Облаче или бяло не показва непременно проблеми и не показва непременно хора, които искат България да ги реши тези проблеми. Напротив, както видяхте от днешното предаване, ние тук в България има много неща, на които може да се поучим от българите, които са навън. И в крайна сметка, целта на всичко това, отново ще го повторя днес в днешното предаване, е да бъдем едно цяло, част от един общ български организъм. А средството и начинът това да се случи, това е, разбира се, да не забравяме нашия български език. Да създаваме всички възможности този език да се учи както в България, така и навън. И наистина, както е девизът на Асоциацията на българските училища в чужбина, език свещен на моите деди. Бъди. Това беше днешното предаване Облаче или бяло. С вас ще се видим следващата събота. Не забравяйте да гледате повторенията ни в понеделник от 16 и вторник от 23 часа. А за сега останете с програмата на телевизия СКАТ. Я кажи ми, Облаче или бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да го